денеска спираш да пиеш мастика, забравяш рикијата и виното червено. За теб алкохола е со знак забранено. Да ручам солено ми он забрани, за сладкото също ти забрави. И тези срещи с млади невести са също причина за кризите чести. Изписа ми доктора цял куп илачи, постави ми после сложни задачи. По 5 километра додим пеша или 10 с колото, ако реша. Отидох уж здрав, а болен станах. Не го дослушах и бърже избегах. В първата кръчма пинах си мастика и до втора с мене, но вече не вика. Уж доктор ма душа носи горкия, мастика не пие, та му заръчах ракия. И с песни лекувах го аз. Ако и вие сте болни, елате при нас. На здраве!